Але, да, ще снимам, дай. Дай, аз ще снимам. Наглед, то снимам камера. Той камера ли? Ево, виж какъв хубав излиза, ръча Иванка да парим. Да ти го направим. Дай. Марко, гледай тук да те снимам, да се занесем там. Чай да парим мимо. Чакай да фанат сенка малко. Чакай, не бърз да ме снимаш. Аз искам те. Айде да ме снимаш. Айде без бърстане. Да, тук снимам далеч. Но, тъмей татък. На, снимай тази снимка си. А ти виж Марко, какъв стана. Ма да ме фаниш, айде за снимка деска. Поранило? Ани слаби, айде за Тут снимка тегло. деска. Снимам та. Готово. Излиза ли го? Дай да види си. Чакай пак се.